Цветелина, която ще ни покаже в следващото видео какво я вдъхновява да пише и поезия, освен да пее така прекрасно фолклор. Нека да видим. Ма тя е млада още, нали? Да, и значи няма проблем. Кога най-често пишеш? Трябва ли ти вдъхновение и за какво обичаш да пишеш? Самия живот е вдъхновение. Аз така много се вдъхновявам от хората. Като цяло човека е така нещо, което изключително много обичам и изследвам по някакъв начин, наблюдавам. И понякога една дума отключва цяла поредица от теми. Но разбира се, вечната тема за любовта, за доброто, за светлината, за вярата. Общо взето, моите стихове са малко така на по-духовна тематика и по-скоро променящи отвътре човека. И аз по този начин и аз променям себе си. Те пак музиката е моето призвание. А поезията е нещо, което ми храни душичката. Как те промени музиката теб през годините и всъщност тя самата промени ли се за теб? Както в живота, така и в музиката искам да отварям различни стилове. Не обичам да бъда в едно и също нещо непрекъснато. През последните 10 години се върнах от самото начало, там където съм започнала с българския фолклор още от дете, това съм завършила. Може да е нескромно, но съм сред най-утвърдените имена в българския фолклор, което лично за мен така е едно голямо признание от публиката. Когато направих завръщане към корените, тогава се молихме да се събуди българския дух. Сега пътувам и виждам как той с годините се пробужда и в момента мога да кажа, че е буден този български дух. Твоят син, кой образ най-много те харесва? Разбира се, мама, аз вкъщи съм си, както и на сцената, всъщност един нормален, обикновен човек. За мен е най-лесно да си такъв какъвто си, нали, не се налага да правиш нещо, кой знае какво, за да изненадваш или просто си ти. Кога си позволяваш да бъдеш дива, луда и такава, каквато не те знаят и не те виждат всички? Може би е във Варна, там където съм израснала. И тогава, като че ли, може би се връщам в детството си и ставам онова малко момиче, което съм била тогава. Защото през годините така една сериозност придобих, която в един момент почна и мен самата да, нали, да ме стяга. Даже и сина ми много често се шегува. Искам да те видя на дискотека, на бар, да отидеш на шопинг с приятелки. А пък аз, да речем, обичам да отида в някой манастир, да отида на някаква духовна среща, на театър. Това лично мен ме вдъхновява да имам такъв начин на живот. Обичам да ходя сред природата, раницата на гърба, да катеря някакви върхове. Прекрасна е Цвети. Няколко неща искам да ви кажа за нея, които може би не знаете. Да, тя израства в Варна, но е родом от Петрич. Четвърто дете е в многодетно семейство. Браво. Винаги заявява, че фолклорната музика е нейно призвание. Тя записва солфеж, също народно пеене, но и след това и поп и джаз. Има 9 албума зад гърба си. Скоро преподава и арт-терапия в Нов български университет и има вдъхновението да пише и книги. И е сестра на Екстра Нина. Да. И една от знаковете певици на 90-те. Ма вие сте много запознати с... Ама ние сме широки души, бе, Криси. Да. Широк апартамент. Аз съм гостенка и знам тези неща чудесни. На мен ми хареса това, че всеки човек иска да се върне към детството. Защо? Тогава тази свобода, която има като дете, след това малко или повече се поограничава. Аз не познавам човек, който не иска да се върне в детството, както тя си мечтае за Варна. Еми да, обаче пък виж сега как децата и всички около нея казват, върви на дискотека. Ами мен па ме прави щастлив да отиде, тя, нали, в случая, да отиде на манастир, да отиде на театър. Аз, примерно сега, много е трудно в почивните ми дни да ме закараш на театър. Обаче пък толкова много ми липсва, толкова много искам да отида и си гледам театър, когато съм в активен сезон. В почивните дни трудно ми да отида на театър. Еми ти и нон-стоп си там. И тя нон-стоп е била в дискотеките и сега, да, нали... Ама с детето не е била, но то затова детето иска да не се случи нещо спрямо нейните интереси. Може би друго е по-характерно за такива като тебе, Дарко. Както за мен, примерно, когато отидеш на театър, да можеш да се насладиш на театъра, а да го гледаш като зрител, а не като актьор, както си ти. Което игаш сега какво ще стане, къде ще излезе той, а я да видим тук режисьора как го е направил и разни други работи. Абе, наслаждавате се. И да видим една реклама сега, а пък след това ще се насладим на гости. Мога да видя какво на подопаковката. Гледайте си като подаръч и опаковане. Да видя от рекламата, аз подопаковката. Да, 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 да.